Здравейте, потребители на VBox 7 и на YouTube. Аз съм UTimeTV и в този клип ще ви покажа как да си направите каменна кирка в Майнкрафт. Така, първо ви трябва пръчка, 2 пръчки. Второ ви трябва редени камъни. В случая ви трябват 3. Значи 2 пръчки и 3 камъка. Отивайте за масата за майсторяване и правите ето така. Взимате пръчките и ги поставяте в този ред. След това взимате камъните и правите така. Като направите ето така, ви се получава каменна мотика, а като направите ето така, ви става каменна кирка. Аз вече я имам, затова не, ще ми потрябва. Взимате я и с нея по-лесно разбивате камъни и това беше от мен. Чао!